Добре, България ли защитаваме в Афганистан или в някъде на друго место? България ли защитаваме? За съжаление не защитаваме интересите на Европейския съюз и на това, че са ни пратили гостите от НАТО. Ние просто имаме там да, как да го кажа, просто да държиме мира в кавички. Да. Да държиме мира, всъщност повечето даже от американските войници правят буквално мазало, ако мога така се казва. Буквално мазало правят там. Прочетете какво правят англичаните. Може би... Англичаните си плащат на племените вождове и английските войници съответно не ги стрелят. Това е. Прочетете, има достатъчно информация в интернет, ще видите. Но ви казвам, че може да стане. По същия начин го направиха и французи, и по същия начин. Плащат си на племените вождове казват, не ме ги закачате. Те стреляйте по другите. И това е. Не, аз мога ви рече, че мога да стане военен предател. Бъдете сигурни. Защото от тия 24 000, примерно да кажем, 5 000 са мотострелковаците, които да кажем. 68 бригада, която е в Пловдив, мисля. 68 бригада, нека се надигне. Те са въоръжени, те са с оръжие. Ние в момента нищо не можем. Нали трябва да има някой български генерал, който да каже, дайте да тръгнем с народа. Има ли го такъв? Няма. Нали някой трябва да призове тези войници да станат тия тръгнат? Това е цялата работа. Но ви казвам, че може да стане. Аз ви верам, че може да стане и може би след време. Аз се радвам, че има такива като тебе, че мислят така. Радвам се. Браво. Ева, че има такива като тебе. Млади момчета да мислят точно за тези неща. Айде да тръгваме, какво тук стоим и... Може ли за нас да повторите? Кое искате да повторите? Това последното. Последното? Последното нека се надигнат всички тук, които сме присъщи, всички от цяла България граждани, нека се надигнат и нека свалиме властта. Нека буквално направим преврат. Някой смели, като гледате от тук, да не го направи. Примерно аз ще дигна така, ще кажа, извинете госпожо, вие ще ме придобите, примерно до правителството, да отидеме с оръжие, да кажем исканията и отидеме и да свършим. Влизане на Борисов, Вие го бихте. а не отиде при хората, които се самознабавили. Защото издържам точно такова дете. Защото имам още едно дете, което няма как да се издържат тези деца. Депутатите Първо обиколиха 3 пъти после детски. Ама за един лев не стигнално. Ама не знам какво. Ама че ми взимат брутото да решат дали аз ще надхвърлям някаква стойност и така нататък. Нали на България трябват българи. За какво? И аз не са им казвам. Ориентирайте се на някъде бейте, защото няма спасение. Или е така, трябва да взимат деца. Знаеш ли, че в България... Да си съсипаме децата, нашите деца, които сме ги гледали, които сме се нашите са по-добри от американците. Защото ние нямаме да платим. Да, обаче сега искат точно за това. Ще вземат пак американска фирма с някакви наши подлоги и по този начин унищожават. Това, че изкарват хората... Знаеш колко ги интересува? Какво можем да им подсигурим на това? Абсолютно. Ако искаме на листа, след това да се качат и се съсипват откъде може. Работодател ти казва, ти няма да ходиш на протести, защото те махам от работа. Банката ми е написала, защото имам заем да живеем децата. Но за какво да живеем аз да оставам България? Аз искам да живеем тук, защото аз знам това е България. Защото аз живея, защото аз съм израснала тук, тук съм се родила, тук съм изкарала прекрасно детство, прекрасно минало. Баби, деди, така нататък всички са били тук. Ходила съм и в чужбина, знам какво е в чужбина, но аз съм чужда. Аз тук съм чужда. Избор на съдебна власт от народа, а не по квотен принцип от парламента. Съдебната власт сега е зависима от партии. Депутатите в Народното събрание да се намалят и партии имунитет. Гласът няма да е глас, господиня. Бъдат се приказката да смисли. Но да управлявате. Излезте всички и подкрепете децата. Да изчистите България за потребителите и вкусите. Не е за лошия материал, покажете какво може.